И едното от въстанията е привилегирован статут. отрязването на стипендиите. Нали? Така че има различни контексти тия неща, но спомена за българската държава продължава да съществува. Сред българското население, не само сред него. И вече последното въстание, това на асеневци, също избухва в резултат на данъчни и имуществени проблеми. Това е нормално да бъде и една сватба. Така да кажем тригъра, нали? Да. Спусъка, който ще запали тлеещо напрежение, защото той и в съвременната ни история така става. Значи, ако се върнем назад във времето и нали, прегледаме големите протести, които са били 2020 година, 2013 година и 1997 година, тия, които бяха наистина много радикални и много насилствени, бяха тия от 96-7, когато наистина ставаше въпрос за препитание. За препитание. Другите бяха по-абстрактни. И така, че искам да кажа, че нали, не трябва да се принизява факта, че едно въстание избухва заради данъци, не трябва да принизява неговите причини, цели и така нататък.